Искам да продължа с следващата награда. Всъщност тя е за един човек, благодарение на когото се случи това предаване с Слави Трифонов, благодарение на когото са част от заслугите за създаване на фонд асистирана репродукция. Както може би си спомняте, всичко започна от един невероятен медиен скандал, когато един депутат ми предложи да ми направи бебе in vivo, ако не мога да си направя in vitro. Нали, сега ми е смешно, но тогава това беше една огромна обида за всички хора с репродуктивни проблеми. И ние бяхме в шок, че такъв коментар към нас беше отправен в Здравната комисия. Тогава в тази зала присъстваха невероятно много журналисти. Всички чуха този коментар, обаче само един единствен журналист си позволи да го отрази и да подеме медийната вълна на скандала, благодарение на което след това нашия проблем стана обществено достояние. Този същия журналист ни подкрепя от много години, беше заедно с нас на инициативите ни за борба с ендометриозата и като журналист от вестник Стандарт всяка седмица публикуваше в приложение за здравето материали, свързани с репродуктивното здраве и проблемите на стерилитета. Затова за мен е огромно удоволствие да връча поредната награда на Мария Чепилина. Заповядай. Благодаря за всичко, което правиш за нас. И има и предвид, че ще продължаваме да настояваме да ни помагаш. Аз искам само първо да кажа, че всички тия неща са малко преувеличени според мен и незаслужени. Според мен всъщност виновниците да има повече бебета напоследък. Определено това са момичетата от една много истинска организация, каквато е Зачати. Аз бях удивена да видя, че има толкова жива гражданска структура в България. И това, което искам да ви помоля, моля ви, момичета, продължавайте да сте все така, безсъщите, да работите по този начин и съм убедена, че ще стават все повече бебета в България. Благодаря ви.